kanından bizi satın aldı. Sen karanlıkta bizi çıkardı. Sen çarmıhta gerindi. Koyun gibi kurban sen gittin. Sen çarmıhta gerindi. Koyun gibi kurban sen gittin. Sen yaralı elini uzattın. Günahımızı sen aldın. Ne kadar bir sana şükür edelim. Hep bunlar sana zararım. Sen yaralı elini uzattın. Günahımızı sen aldın. Ne kadar bir sana şükür edelim. Hep bunlar sana zararım. Sen tutunacak dalımızsın. Sen dayanacak duvarımızsın. Sensin yol ve ne yaşam. Melekutun sonsuza dektir. Sensin yol ve ne yaşam. Melekutun sonsuza dektir. Sen yaralı elini uzattın. Günahımızı sen aldın. Ne kadar bir sana şükür edelim. Hep bunlar sana zararım. Sen yaralı elini uzattın. Günahımızı sen aldın. Ne kadar bir sana şükür edelim. Hep bunlar sana zararım. Sen yaralı elini uzattın. Günahımızı sen aldın. Ne kadar bir sana şükür ederim. Hem bunlar sana ızdırabim. Hem bunlar sana ızdırabim. Hem bunlar sana
едновременно с този псалом. Те днеска ще направят най-важното. Онова, което Бог е казал. Плодете се. Първата заповед на Бога. Плодете се. Амин! И те ще го направят. Амин! Тъй като нямаше момиче в Швеция. Да, бе. Абе, нямаше момиче в Швеция. Той дойде в България. Алелуя! Бог има план. Вижте, цяла Швеция там погледна, търсише и нямаше кой, нямаше момиче. Нямаше момиче за неговото сърце, за неговия характер, за неговата култура, за неговото възпитание. Дойде в България и казва на мен: деде, искам да се жена. И аз казвам: деде, нека да бъда откровен. Предложих няколко момичета. Стоя пред Бога. Той каза: не. Не. Моята жена говори за нея. Той отвори с очите така. Каза: искам да се запознае с нея. Не знам как стана. Сега седат един до друг. İshak sen Bulgarca anlamıyorsun. Arapça anlıyorsun. Sen anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun Bulgarca. Bulgarca anlamıyor musun? Ben bilirim getireyim bir Arap burayı. Çünkü ben de Arapça bilmiyorum. Преди молитва ще я почита Псалом 23. Едновременно поздравявам младоженците с този псалом. Anladın mı şimdi? Господ е пастор мой, няма да остана в нужда. Населени пазбища ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят джезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза, присъствието на неприятелите ми. Помазал се с мир от главата ми, чашата ми се прилива. Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в Дома Господен. Амин! Какви нужни проблеми имаме? Нека да ги представим в тези лица. Тази вечер е после молитва Анни. Нека Анни да се моли едновременно и да се моли и за тези прекрасни деца. Нека се моли. Велики святи Боже, ето ние застанахме пред Тебе, Господи, но Ти виждаш голямата ни радост, Господи. И аз Те благодаря, Господи, защото Ти си казал, че след всяко едно голямо изпитание идва едно голямо благословение и голяма радост, Господи. Аз Ти благодаря, че ни накара да забравим тъгата си. Онзи проблем, Господи, който скърбяхме, който плакахме, но сега, Господи, плача от радост, защото този ден е радост за нас. Боже, благодаря Ти! Благодаря Ти, Господи, че имам такъв прекрасен, чудесен и велик Бог в моя живот и в моето семейство. Боже, аз Те моля сега тази вечер да благословиш Исак и Минерка. Амин. Господи, както Сара и Авраам се обичаха и се уважаваха и имаха толкова голямо потомство,
всички църкви по лицето на земята, за всички пастори, Господи, за всички говорители, Господи, да издигнеш църквите, да издигнеш, Господи, всички пастори, да говорят истината, да благовестяват името Ти, защото Ти си верен, истинен и достоен Бог. Боже, аз Ти благодаря. Сега този пост и молитва аз го държа с моя мъж. Нахрани ни с духовната си храна, напой ни с духовната вода, с онази вода, с този хляб, който няма да ожаднем, няма да огладнем, Господи. Боже, всичко каквото поисках, го поисках в името на Исус, защото Исус Христос преди да се възнесе, Господи, Той каза на учениците си: ето аз отивам при баща ми и каквото ще искате в моя име, Отец ми, който е на небесата, ще ви го даде. И аз Ти благодаря, Господи. Благодаря Ти, че това дело е прекратено и че е обявено, че Той е. Алелуя, слава Тебе, Господи. Всичко сме и прося в името на Исус. Стани, Господи, тръгни пред нас, премъкни всички врагове, премъкни онези, които Те мразят и ни мразят, и пак се върни при нас. Амин, амин и амин. Амин, Боже. Амин. Сега ще ви помоля. Телефоните вече стигат до тук. После само като се молим, тогава. Сега телефоните да бъдат изключени. Камерата да бъде изключена. Много самотен, само мисли и тогава казва: тие животни, това творение не дават радост на Исак. Чакай да накараме Исак да заспи, да вземем реброто и да направим менерка. Исак беше... Преспаха Исак, взеха реброто, направиха менерка и пуснаха при Исак менерка. Исак отвори с очите. До този момент Исак не се радваше, не се смееше, независимо, че имаше много животни около него и Господ го постави да бъде на всички ръководители, той да стане ръководител, а той беше осамотен. Но когато видя менерка, и Бог каза двамата заедно да обработват градината. Но тъй като Исак много обича менерка и каза: слушай, ти искам само да се разкараш. Аз ще работя заради тебе. Исак почна да се натяга. Да. Много е скута. Kabul Но Минерка, получи свобода, получи разрешение от Исак и се разкарваше. Но аз няма да говоря за това, какво стана, но онова, което Бог казва, онова, което Бог е сътворил, човек да не го отлъчва. Тъй като аз нямам право да ги венчавам, тъй като няма брак, аз само ще ги благословя. Ако си спомните, когато Авраам остаря, и каза на слугата си: слушай, искам да ходиш при моите родини и да вземеш жена на моя син. И човекът тръгна, защото Исак чака. Отиде и взе една жена и доведе я при Исак. Исак като видя Минерка, се зарадва и майка му беше починала
И той като видя минерка, той се утеши. Забрави майка си. Ако рукба са на. Видя радостта. Знаете ли какво? Исак цяла нощ не спеше. Как си има минерка, аз не мога да го видам. Се бяга при минерка. Ние знаем, че всичко, което правим, това е от Библията и ние знаем, че каквото правим сега тук на тази църква, прави се горе на небето. Амин. Това, което сега говорим, всичко се записва на небето. Сега искам да повторите след мене едни думи. Сега искам, вие всички ще повторите след мене и ще ги благословите. Сестро наша, да ти се родят от тебе хиляди по хиляди, 10 хиляди и потомството ти да завладее портата на ненавистта и на ненавистниците си. Бъдете благословени. Бъдете осветени. Любовта ви да няма край. Любовта ви изобилва. Да бъде вечна. Да бъде украсена с помазанието на Святия Божия Дух. Амин. Сега, Исак, калка му кара. Гене, берекетон гене си. Ама, ти ли си ли бе? Герма, киса. Да му ръка. А ти се превежда пажано на шведски. Ако слушаш добре гласа на Господа, твоя Бог, и старателно изпълнява всички Негови заповеди, които днес се заповядвам, тогава Господ, твоя Бог, ще те издигне на всички племена на света. И всички тези благословения ще дойдат върху тебе и ще те придружават. Ако слушаш гласа на Господа твоя Бог, благословен ще бъдеш в града и благословен ще бъдеш на полето. Благословен ще бъде роденото от тебе, плодът на земята ти и роденото от добитъка ти, малките на говедата ти и овцете ти. Благословен кошът ти, благословен ще бъдеш при влизането си и благословен ще бъдеш при излизането си. Амин. Господ ще поразява пред тебе всичките твои неприятели. Господ ще заповяда
да дойде благословение върху тебе, Господ ще те утвърди като свят народ за себе си. Всички племена на света ще видят и ще се наречат с Господното име. Господ ще те отвори доброто си съкровище. Господ ще те постави глава, а не опашка. Ще бъде само отгоре и няма да бъдеш отдолу, ако слушаш заповедта на Господа твоя Бог. Сега, едни думи, аз ще ги повторя пасърна. Зарем буду еркекичи, сорнагене стоечи с дишичи. Дикатет Исак, сестре, днес Бог ви дава другарка. Той е пожелал мъжът да не живее самотен. Но той иска да бъдеш изпълнен с кротост и любов. Ти ще я обичаш, защото тя е твоя плът вече. Ще я закриляш, защото Бог за това ти е дал силни ръце. Да ги простираш от нея в миг на опасност. Помни, че на тебе тя се поверява. И нямаш право да злоупотребява с нейните слабости. Колкото е прекрасно човек да обича, толкова е прекрасно и да защитава онези, които обича. Сега твоите мъжки сили ще нараснат стократно, за да бъдеш опора на тази, която се съединява с тебе. Обикни я като Исак. Ама се не на Исак. Обичай я като Яков. И животът ти ще бъде красив. А надънна ще не привежда по-на карасена се дурсунона. Покорявай се на твоя съпруг. Както църквата се покорява на Исуса. Помни, че ти трябва всичко друго да оставиш и да следваш Него като вярна съпруга. И вашият комод ще е любов и мир. Бъди Негова опора, Негово щастие, вдъхновение за добри дела, спасение в часове на слабост. Минерка, Той нека винаги да те намери до себе си. Като благодат и ще намерите щастие в изпълнението на Божията воля. Смирявай се и смирението ще донесе съпружески добродетели. Радостите на семейните огнища, благоденствието на вярващите в Бога.
проявявай към съпруга си нежност като Рахил, мъдрост като Ревека, неизтощима като Сара. Амин. Şimdi dizlerini. Dizleme. Dizleme. Hatice, Leona ne söylesin? İshak, și tu mine canellerni. Ama bak ben siz istom artık yapasa. Güzelsin. Şimdi mama nasıl olacak ona? Ето, хубава си, любезна моя. Ето, хубава си. Çok güzelsin, sevgilim, çok güzelsin. Çok güzelsin sevgilim. Ver Çok mikrofonu. güzelsin. Bırak mikrofonu. Bırak yapacağım. Bırakacak kendisini. Girelim. Al. Zorluk biliyor musun? Sen şimdi. Ama Silona. Ama söylerken ona. İstom ona bakarsan. Bir şeyli gibi. Sevgili gibi. Anladın mı? Sen de için yaşar onu. Ето, хубава си. Ето, хубав си. Любовта ми, да, приятен си. Хайде. Arap kalmasın. Güzelsin sevgilim, seviyorum seni. Bak şimdi nasıl istiyorsunuz desin. Stani, любезни мой, прекрасна мой и дойди. Benim sevdiğim ve harika kadın gel yanıma. Çok Tamam sevdiğim. sevgilim gel. Ama английски стона, английски, шведски стона. Gene Господи си Турче. Boğut minçera okum teme. Ama Türkçe istedim. Турче de ta, Türkçe söylesi sana. Türkçe de. Kal güzel kadın, kal güzel sevdiğim. Gel yanıma. Gel yanıma. Hadi zorlamayın artık seni. Söyleyeyim mi daha? Hangisi şey kızım? Kızım Tektaş. Ha, Kızım Tektaş. Tektaş. Şimdi İshak. Пръшка пържева. Dayak. Onu söylüyorum sana. Nişan. Bereketli olalım. Bereketli ol. Her zaman beraber olalım. Beraber ol. Hem gülelim. Hem gülelim. Hem sevinçli. Hem sevinçli. Beraber yaşayalım. Beraber yaşayalım. Çok mutlu olalım. Aç bakayım seni. Süle peşim daha çekmedi. Al. Hadi de. Bu yüzü koyuyorum sana. Sevgilim de. Söyle ne desin? Sevgili İshak. Ben ölene kadar çok seveceğim seni. Senden yırak durmayacağım. Hep elinden beraber yürüyeceğim. Ben bu vırskayı kesiyorum. Şeytanın bütün iplerini, bütün tuzaklarını kesiyorum
Ярак се разден Дурсун. Tanrı'nın senin kususu olsun. Amin. Şükürler olsun Rabbimize. Orkestra da sviri. Arabıyla başla. Bunu da getir. Нека се изправим. Утре сутринта имаме сутрешни молитви и вечерта имаме служба. Ръце към тях. Всеки един да даде своето благословение на тези младежи. Молете се за тях. Небесни Отче, издигам Исак и Минерка пред Тебе. Моля Те, Татко. Винаги да ходят заедно. Amin. Ръка за ръка. Винаги да бъдат изпълнени със Святия Дух. Винаги, Господи, да търсят Тебе. Молим Те, Татко, както Библията казва, ако търсят лицето Ти, Ти ще ги водиш. Ти ще ги ръководиш. Ти ще ги благословиш. Ще ги носиш на ръцете си. Ще воюва за тях. Ще се бори за тях. Моля Те, Отче, в името на Исус Христос, Татко, вземи ги в Твоите обятия. Носи ги, Господи. Татко, никога да не бъдат в лишение. Amin. Но винаги да имат повече от очакваното. Бъди им предна, задна и странична стража. Татко, те имат Тебе, имат Словото Ти, имат Святия Божи Дух. Отче, нека да ходят и да вървят от радост в радост, от мир в мир, от здраве в здраве, от благословение в благословение. Татко, всичко в името на Исус. Амин. Бъдете благословени. Една песен. Amin.